Здравейте ви, боксери, и отново сме тук във втори епизод на оцеляването ни. Така... Което не е баш оцеляване. Да, как ще не е оцеляване, бе? Какво правиш, бе? Зле сме. Как ще сме зле, бе? Добре, слагай крафтинг тейбъла да правя вратачи там нощ. Аз ще направя, защото имам повече дърва от теб. Да, аз моето го сложих в печката. Имаш и вълна. Знаеш какви смешни въртите на този теб черпак? Не бе, не са смешни. Вълна дали имам? Ето. Не си ли убил уния това? Не, даже не. Само една убих. Направи крафтинг тейбъл. По-скоро чест. Чест. Двоен. Да. То хубавото е на такава игра да играеш с приятели, че нали не в други сървъри такива големи, защото не могат да ти грифат, не могат да ти правят каквото. Да, чачи нещо много ми лаги. Аз ще да се побия малко. Ще пусна на фулл скрин.